Здравейте, приятели! Сега снимаме на стила Brainrot. Какво стана, бе? Хайде игра... ето. Хайде да заради... ето. Само тук трябва да ми заради единствен герой. Los Mateos. 6-7. Това ми е единственият герой. Hot spot. Айде сега, кой има тук? Не. В стила Brainrot е много скучно. Сега се връщам. Ще играем Troll Tower. Slap. Чакай да го намаля. Не е така, да е. Кой имаме сега? Чакай, така. Кой е? Едни. Я бей. Къпъс адми. Да може да го махне. Айде де. Моля. Еса. Мога ли стоя? Да, мога. Сменик се стоя и го направи тук. О май гад. Айде. Имам една идея, какво ще направя хора. Да. Та е пътнат. О май гаш. Сега ще я издърбам. Няма да й помогна. Не успях. Исках да тролна. Давай. Не. Опа, какво става, бе? Дом се не види! Стям се и ще ги прибия. Къде са? Такова. Няма да си гледат работата. Ще видят те. Ко ще им се случи? Ще видят чамар. Ти какво пък си тука? Да, добре. Ако искате да се свържете с мен в края на видеото, ще покажа името ми. Дом нещо си беше. Ще ви го покажа. Ако искате да се свържем да играем, надали ще искате. Гледайте видеото ми на Fortnite. Има се... Само 19 гледания. Моля ви. И сега я да видим. Кой да таковаме? Опа. Оп. Това е прото. Не, що ме? Ето тук. Добре бе, мамче. Опа, тук. Оп. Лазар. Тук скача. Къде са? Мога ли с това да се размия? Да.
Да, идвай. Ето е. Хайде да елате. Добре. Опа, какво стана, бе? Какво стана? Ая. Ще се побъркам, казвам ви. Къде да отида? Ето, мога ли? Ей, там където мога ли? Там мога ли? Не. О май гаш. Ох, май гаш. Хайде пак наново. Може и да не е наново. Да видим, има ли някой по... Хайде да е това. Да. Yes! Аз преди това не знаех за какво се използва. Представете ли си какъв нуб съм бил? Сега се връщам. Един тайкун ще изиграе на K-Pop Demon Hunters, за да видим какво представлява. И да видим кой ще съм. Искам да съм демонът Джино. Или Бейби Саджас. Да видим са. И как да видя кой къде е? О! Тук кой е? Дано да е той, а? Там мирам, мисля, че... Тук. Мисля това да е от днешното видео. Или... Не. Айде, още малко ще поиграм. Тук. Така. Добре, това да го седнем. Имам 30. 40. 55. Какво имаше тук за 55? 50. Ето. Тук първо е тия трябва. Знам. Паче какво това, бе? Айде, едни 80 кинташки. Айде, едни 130. Колко трябва да е голям този тайкун, бе? Не се. Стоп. Айде тук. Тук, я да видим колко изкарваме. По 90, 110, 145, тук е 200. Серубъкс. Ето 200. Тук я ви дига ли? Майга да. Вече 230. Малем. Тук нещо не... Ето бе. Какво? Отвън какво е това? Това отвънка. Това мога ли да го взема? Разбира се просто. 85. Аз ще си фарма малко и ще дойда. Пофармихме малко да съм 1185. Тук малко направих промени при лазерното и това. Хайде, 400. Ето тук сега да вземем това.
Какво е това? Какво е това? Затова ли похарчих следва? Питам, за това ли похарчих 1000 лева? Мале. Там е 250. Това е за Roblox. Значи като взема и меча на който и да е тук или въобще дали е меч, ще види. Я да видя тук как. Уху! Колко фарма. Беше за богатство тук. 2000. Почти реклами гадни. Като ги заперкам. Оп. 2000. Ко хращчета. О, вау, къв детайл. Право да си умреш. Аз ще се умра след малко от кев. Какво стане? Ясно. Стой бе. Добре. Ами да видя какво 1200. Ето ги бе. Ето ти. 4000. Не благодаря. Тук си фарми. Бе въобще да го има. Ти днес кой се закачаш бе? Ти се закача. Бързи. Да взема 3000. Ето. Ето. Еса. Айде. Айде. Бързо. Искам тук някой да дойде при мене. Бързо. Къде е тая? Добре. Ето. Ето и ми трябва. Тук и да не влиза. И да влезе, няма и да излезе. Обещавам. Къде са? Вързи тук. Yes. Колко ви пофармам? 3000. 3000. Май гаш. И какво тук? Костна. Какви са тия? Айде и аз да отида. Я на втори етаж кой има. Ай, ще падна. Что ты? Опа. Аз сега пак малко по фарма. Мисля това да
Днешния епизод всъщност. Да, сега ще ви покажа как се казва. Чакайте.